ръководство на мен е бъл за летене. И така накратко, летелите и падането като цяло си приличат. Сега съм като те птица. Вече сме едно цяло. Ръководството на Мейбъл. Мейбъл. Интервюта. Кораби. Млечни неща. Време за пътуване. Мейбъл. Днес ръководство на Мейбъл по изкуство. Ръководството на Мейбъл е заснет пред възхитителна публика в студио. Изкуство. И то е навсякъде. Като се почне от триъгълниците в пустинята, та чак до химикалките правиш ли буп, буп. Дори един стар слон излезе да рисува. Не изостави дневната си работа, Джамбо. Това би било лошо. Никой не знае значението и произхода на думата изкуство, но аз пък съм натиснего. На 2 годинки бях самороден талант. На 5 майстор на портретите. На 7 се отдадох на свободно творчество. Но всичко се промени, щом видях изумителните кот-кукатури. Дай ми това, дай го. Какво би го направило по-добър, ще попитате. Отговарям ви, кот-кукатурата! Кот-кукатура! Просто сравнете изумителната прилика с Дипър. Това изобщо не прилича на мен. Прав си, той изключително прилича на теб. Кот-кукатура! Дипър, Уенди, Уодълс, Сус, Стан. Все едно и също котешко лице, но с различна шапка. Именно. И ги продавам по 10 долара всяко. Трябва ли ти, агент? От сега аз ще ти бъда. Тоби. Колко много това прилича на мен и същите странни котешки мустаци, които и лекарите не могат да обяснят. Мяу, мяу, мяу. Всеки път си по-странен от преди. Мейбъл, коткокатурите се разграбват като топъл хляб. Коткокатурите са добри, но аз преминах на по-горно ниво. Погледни, човеко-коткокатури! Човеко-коткокатури! Някой да улови на това момиче още котки! Бяхте с ръководство на Мейбъл за изкуство. Накратко, понякога трябва да страдаш заради него.